Може ли да я сложите? Вие или господин Сираков? Първо да кажа аз нямам Няма какво да казвам. Първо свалете фанелката. Свалете фанелката на Левски, не сваляме ние. Ние ще свалим на проблем. На Левски ще сваляме тогава този, който ние преценяваме. Това е. Цирковете в тази нашата ситуация са безкрайни. Ставаме по-зле не от свинете ни, от не знам от кой. Няма как да се случат нещата. Слушам те, Ицо, спокойно. Ице. 5 секунди ще те свалиме ние. Аз ще сваля, да ме интересува, там ви се ме интересува мене, бе. Тежки са нещата, вярвай ми. Тежки са. Добре, според тебе това ли е начин? Добре, това ли е начин? Сваляй фанелката. Тия вече написали, сваляй го това. Събличай тази фанела, бе. Събличай фанелката, сваляй фанелката. Събличай фанелката, не може да тръгаш. Събличай фанелката. Събличай го това, бе. Събличай фанелката и си тръгваш. Фанелката на мен, няма да носиш фанелка на Левски, разбрали, бе. Няма да носиш фанелка, бе. Няма и това, бе. Този чулбар няма да носиш фанелка на Левски, бе. Що махна славиша, бе? Що махна славиша, бе? Ай, тази фанелка, бе. Дойдохте да си правите цирковете ли, бе? Айде, бе! Елто, ни, бе! Да си достанеш, бе!